Това. Не виждам въобще добре. Добре съм. Ой. Утре ще има по-рано стрим, обаче ще бъде важен. Така че ако искате да го гледате в 9 сигурно ще го направя. Тъй че ако искате елате. Нищо обаче на контролера ми са бъгнати стрелките. Ето ще има нещо тук. Оправих. Добре. Оправихам с стрелките. Не, някакъв евент ще има също. Разбрах. Утре просто наистина доста важен стрим ще направя, защото ще играя срещу човека, който адски много мразя. И ще играя, нали, едно в едно с него. Защото днеска ми писа, докато имахме онлайн часове, ми писа, че иска да играем едно в едно. И да, зато и утре ще ми е важен стрима. За мен ще е важен доста. За вас не знам колко е важно. Обаче просто за мен искам просто веднъж да му покажа, че просто е по-слаб от мене и да не ми се мери. Christopher Nolan wanted Fortnite fans to be the first people to see the trailer for his upcoming film, Tenet. Everyone is so excited about this film, and I think now, given everything going on in the world, it is more important than ever that we can still gather, be it virtually, for a moment like Тъй, this. че днеска и утре ще тренирам за утре. Утре ще го пусна сигурно към 9. Към 9 ще го пусна стрим, обаче такова. Като го пусна към 9, ще тренирам сигурно 2-3 часа и после ще играя. What do you make of all this? Everyone gathering, millions of people gathering to watch your movie trailer. Oh my God, I'm overwhelmed with joy and just humbled to be a part of this great community of beautiful people. So thank you for having me, everybody. Thank you guys. Well, I know you have a gaming history as well. I know we were talking before, and you've been playing games for a long time. Tell us a bit about your gaming background. Well, I mean, I don't want to date myself, but from my Nintendo Game Boy to my Nintendo to my Sega Genesis, NBA Live 95 was a big deal for me. When they introduced Breaking the Glass with Shaquille O'Neal, I used to love that effect. And then my all-time favorite sports game was NFL ESPN 2K5 with Terrell Owens on the cover. I think it revolutionized the sport as far as the game is concerned, and it gave me a greater appreciation for football and what goes into it strategy-wise and everything. So I love it. And NBA 2K, obviously, I play that religiously. I know I saw your PlayStation controller. Looks like the thumbstick you wore out almost, right? That's right, and it's still with me. I still use it. I haven't upgraded yet. Oh my God! All right. Well, I'm sure this controller probably went around the world with you as you were making this big new movie, Tenet. And I mean, everyone is so excited about this, and I'm sure you're excited. You finally get to talk about it, right? Woo! Yes, I'm super excited. I can't wait for everybody to see it. Just to be a part of it. I'm a huge fan of Christopher Nolan, so this is a dream come true.
Well, we've all been wanting to see more of it, and without further ado, let's get to it. The world premiere of the brand new trailer for the first time ever right here in Fortnite. Check it out. Come on! Какво? Окей. Пусна съм нещо. Action. All I have for you is a word. Какво? Tenet. It'll open the right doors, some of the wrong ones too. Use it carefully. To do what I do, I need some idea of the threat we face. As I understand it, we're trying to prevent World War III. I'm not saying Armageddon here. No. Something worse. I gather you have an interest in a certain Russian national. Marks, bring me in. You really want to know? He can communicate with the future. Time travel. No. Inversion. Aim it and pull the trigger. You're not shooting the bullet, you're catching it. Whoa. Well, I've seen too much. Well, we'll try and keep up. Your duty transcends national interests. This is about survival. Seems bold. Bold, I'm fine with. I thought you were going to say nuts. This is where our worlds collide. How would you like to die? Old. You chose the wrong profession. Well, that from here. Hasn't happened yet. There are people in the future who need us. Who need Tenet. We need to save them here and now. It's reversing the flow of time. Wasn't us being here now, I mean, it never happened. You want to crash a plane? But not from the air. No, it's so dramatic. Well, how big a plane? That part is a little dramatic. Oh my God, there you go. The new trailer for Tenet. John, David, more questions, maybe a few more answers, but what an amazing epic film. Tell me, I mean, what was your reaction when you saw that trailer? Because you obviously, spent a long time filming this thing, but the way the way it's cut together and the sort of the questions that it's prompting, what was your reaction when you saw it? I was overwhelmed with joy, disbelief, suspended in that. I was admiring how well the beard was kept up. But really, it's just, it's interesting because there are just little, nuggets of information and just breadcrumbs of information about the movie that I was surprised that he was going to reveal. And I love that he did. And it's just... being a huge fan of Christopher Nolan, this seems like, we're familiar with his films. We obviously know his films, but this seems like something different. It seems like this is where he's about to take us for the next 10 to 15 years of filmmaking. The scale and the epicness of it, that's what just blows me away to see all those different countries. And for you, I assume you sort of had a world tour in a way. It looks like, you were in India, Italy, like all these different places. Mm-hmm. So you really filmed in all those locations, right?
Yeah, we were there from Tallinn, Estonia to Mumbai, India, Amalfi Coast, Copenhagen. And to me, it gives the film so many different personalities. There's an international environment that's set with these characters that they're placed in, and what you saw is where we were. It's not green screened. We had some cameras out there and we filmed it, and at these beautiful locations and sort of in these interesting sort of alien-like looking, planet-looking places as well. So which gave me more motivation to like just give it my all because of the set pieces and where we are, and we're so detailed and specific to the story that we're trying to tell. And when you watch the trailer, I highly recommend watching it again and again. You get more answers. Oh, as I said, every little line of dialogue, I'm sure, has to be, kind of reverse engineered and dissected. There's a lot going on in this film, like you would expect from Christopher Nolan, but the epicness matched with, such an interesting narrative and huge stunt sequences, action sequences. I wanted to ask you about that because, from a stunt perspective, I mean, you're doing things that are not supposed to be humanly possible, and I mean, it's just like the reverse rappelling or whatever you call that. I don't know how much you can share about what's really going on there, but how did you film those things? Chris and Hoyte van Hoytema had a camera, and they yelled action and cut. No, but like it was some of the moves that we were doing, especially those hand-to-hand sequences. And the physicality of it all. Some our stunt guys, George Cottle and company, they've never done some of these moves before. They were sort of inventing them for this movie specifically. So it's so exciting that we're going to be able to introduce this new style of fighting, this new style of combat. You know what I mean? And again, to be seen in a theater, on a big movie screen, it's gonna be so vibrant. Oh my God. Telling you. No, and again, what I love about this film too is that it's going to be thought provoking. I think it's the thing you want to experience with your friends, talk about afterwards, and pull apart. Yes. And I'm sure even as you guys were filming, you were trying to kind of understand all the layers of this because again, like what we see is only the surface. Every day, I was bugging every day. I had questions for him, but he was very gracious and he answered them very calmly and patiently with me. It was important that we were able to track the actors track the story correctly, so we can tell it the best way we could. And so he was very patient with us, and I say that very politely. well, you're lucky that you get to text Chris Nolan when you have a question about the film. The rest of us just have to carefully dissect the trailer and go to Reddit to try and understand what's actually going on there. But I gotta say, it's like so many hints, and that's what we love. I think is like slowly peeling back the layers of this, but still having such an interesting. Heartfelt story that I'm sure is at the core of this film, like all of his work. And yeah, it's so exciting to get a glimpse at this. The airplane sequence at the end of the trailer, that was completely unexpected. I didn't know we were gonna see that, or that was even in the film. Is that like a practical effect with like a real 747? Yeah, that was a real plane, and that was a real building that they crashed that plane into. And we, cast and crew all witnessed it. It was epic, it was incredible. And, we all cheered and hurrayed and hurrahed when they yelled cut after Chris felt like he got it. So, what you saw is really what happened. At least the night I was there. No, I gotta say, the scale of this looks absolutely incredible. We all can't wait to see it, and I think I speak for everyone here in Fortnite with being so honored that you and Chris decided to bring Tenet first to Fortnite to show the world this way. No, this is again, we're making history, and thank you so much, John David, for joining us. You made it into a video game finally. I did it. Hopefully the first of many. I hope so. Awesome. All right, John David Washington, thanks for joining us. Thanks again to John David Washington. And before I go, there is one final surprise. This summer, we will be screening an iconic Christopher Nolan full-length feature film right here on the big screen. Stay tuned for more details.
Че не мога да си плета слушалките, бе. Какво става, Митко? Сега съм навънка, не знам. Добре. Звъни като се прибереш. Окей, добре. Окей, хайде. Ало? Ало, какво става? Нищо. Аре да играем, искаш? Добре. Да знаеш, че даже съм пуснал стрим. Окей, аз си домайче. Айде. Здрасти. Ай. Аз ти дай пари за пасти, не сме се виждали 100 години. Да. Сега ще си взема някакъв скин. Да. Много обичаш пица. Аз не искам да между другото. Аз там вчера или по-вчера ядох пица. Нищо да забелязваш много? Нов скин. Да. Вчера си го взех. Аз там вчера или по-вчера имаше там, дето е на Брута, нали, дето е оня скин за 800. Как? Да, сетих се. Днеска как паднах и се прибих. Дланите малко се жилиха, но нищо. Нищо. Ох, утре ще бъде голям ден. Утре ставам рано от 9. Не, ще стане сигурно 8. Да, утре ще стане сигурно 8. Ще закусвам, ще пусна стрим, почнем да тренирам 2-3 часа и това, ако има топки, ще дойде да играем. Знаеш, играя за първи път от една седмица, тъй че... Нищо. Ай, шарка. Да. Искам сега да тренирам, брат. Мисля, тренирам. Най-добре е да се тренира на Battle Royale Mode и на Creative, защото там може да си подобриш ейма и на Creative по-добре подобряваш ейма. В дуотата подобряваш тактиките ти, докато нали, играеш с различни видове играчи и сега малко се притеснявам, защото
нали, колко може, примерно, да си викне утре някой негов приятел, който е добър на Fortnite, да си смени контролите и айде, толкова си беше. Знаеш нещо отбелязах първо на Agency? Защото, нали, в GTA, за да отворя мапа, като цъкна Escape, пак трябва да цъкна мапа, за да отворя да го местя. И аз тук по навик отваря мапа и правя така. Каса по-надолу от мен? Готов. Ти какво си там ти? Какво си тук ти? Патрони. И Емка. Не бърст. Аз съм скъп. Техниката ще правим, нали? Обих един. Левър. И хенч мен ма пука, да. О, не, фак! Какво? Да помагам? Не. Направих се. Беше ми Окей, аз тогава убивам със снайпера боса. Нали, защото ти не знаеш тактиката. А къде е боса? Аз го чух някъде. Аха. Глава. Една. Убит двама. Сега чакам да пристане да стреля. Fuck you. Убих двама вече. Ой, Брат, коме? малко. Нарвах се малко на боса. Иначе боса е на една глава с снайпер, да знаеш. Една глава с снайпер, брат. Аз нямам снайпер. Е там, 200. Къде? Не ме интересува толкова много къде. Просто ми кажи къде е боса. Там на 2 етажа по-надолу, дето е зеления бърст. Зелен пръст. Ако и дойдеш от тази страна, ще видиш. Исках първо да взема скайп, после да те ревайвам. Ама би хенчмен. Защото машинката ма цепи, ясно. И как умря от Скай, ако не е тайна? Просто ме застреля. Не, това не е обяснение. Кажи ми как умря от Скай. Опитах се да снайпна, тогава тя почна да ме стреля и... И ти не направи нищо. Преди той не събра малко материал, поне да мога построиш една стена, ако почне да пуца, така? Да. Хайде да загреем няколко игри, ще тествам. Един път. Да, сте си за първи път от седмица. Именно, защото ти в момента си картофи. Ако те тествам, няма да стане нищо. В смисъл, буквално ще... Да. Главно на бокс файт ще те тествам. Еми, това е. Знаеш как ще ми се казва клана? Тоест не как ще ми се, а как ми се казва клана. Как? Just долна MBD. Аз обърках с началното име, което те е направено. Нямам батерия на джойстика обаче. Ема пред мен е зарядно, така че просто го слагам. А сега къде ходим? Окей. Аз към Митик скара. Окей. Грапера, ще добавят там утре или вече или кога ще добавят мисии, които ще получиш безплатен делта план, безплатен чадър. Ще получиш безплатна кирка и такова.
Как се казваш то, бе? На оръжията скина. Ларап. Да, ларап. Не рап, а ларап. Ларап. Да, ларап. Ларап, да. Не рап, бе. Пак каза рап. Ясно, брат. Да, разбрах. Както бе. Каза рап. Ще получи един зелено-черен рап, бате. Ето е примерно просто ми казва. О, че ти си ми бърсне. Зелен де. Ой, добро зрение. Ай. You die, bitch! Little bitch! Буквално, твоят левел ми се показва буквално в огън. Да, той е. Защото съм гол... Ай! Бати, нещастника ли си? Какъв си? Брат, защо го направи това? Обясни ми защо го направи това. Не, казвам те, питам те, защо го направи това? Дразни си ме. Защо го направи това? Обясни ми защо го направи това, по дяволите. Опитах се да... И какво се опита да го убиеш? Ти видя как го оставих на едно буквално, брат. What the fuck? Не ми взимайте и килото. Като вижда, че му се споря с него, не е нужно. Не си да го стреляш. Да ти кажа. Не умира от химично. Ко? Че било. Викам какво се вика. Боса. Боса. Аз слязох надолу да го търся. Убих. Сега ще ти да... Но какво ще ми донася? Сега ще дойде. Да, снима го без патрони, благодаря. Благодаря. Айде, отваря. Мама. Би ме... Как ма биеш, бе? Ти не изказах ли, че идва и отваря? Да те питам. Да, малко по-надолу. Дай шибаната карта! Дай карта, бе. Не мога мина. Нека да съм бил двамата. Опа. Дай патрони за SMG. Не за SMG, за помпа. Ще да кажа. Ето. Демс. Качи се взимаш хеликоптера. Има ли вече хеликоптер? Да. Окей. Мини от тук бе. Брат, имаш граплер. Като имаш мозък, трябва ли го използваш, според тебе? Отивай за шибания хеликоптер!
си взема грапнера. Защо не се шилдна за сейфа, само да попитам? Защото май нямаше шилд. Да, затова съм станала на 100, нали? Дали не съм останала на 100 шилд? Имаш ли поне минита, бе? Не. Тия зъркели загледали ли са ти или какво? Защото мисля, че ако имаш зъркели, мисля, че можеш да гледаш с тях. Ама само по принцип. Давай на хамил. Да се хилнеш. Давай на хамил. Честно, не казваш ми. Като се хилнеш, ела да се бием. Say what? Okay. Sorry. Размазан снайпер. Искаш ли? Дай. Пъмп или такова? Пъмп или тактика имаш? Тактика. Добре. Защото викам за какво ти е SMG, като имаш тактика. Ако нямаш имка. Ела да се лънч паднем. Готов ли си? Ти знаеш, че вече е в лобито, нали? Не мога. Нали знаеш, че вече в лобито вече има такива кабели. Не, брат, само не съм го забелязал. Нищо, че седи пред зъркелите ми, ама не съм го забелязал. Чек. Чувам някакъв. 74? То е сдрънгана само спан, брат. В смисъл, имаш други оръжия. Мамито ти. Денис, можеш да правиш нещо? Питам те нещо. Може ли да направиш нещо тази игра? Отговори ми. Отговори ми. Не. Стигни се. Стигай се. Чакай, звънят ми. Давай свърпи, окей. Симеона, ако искаш да те обадя? Ако не искаш да пишеш, чакай. Да, знаеш, след този матч ще отивам да ям. Ясно. Свърпи. Окей.
казвам коментар, хвърля нас. Окей. Окей. Няма проблем. Мамито то хакаме. Няма пиш. То щеш да ме убива на някак. Мамито ти отракаме. Помощ? Идвам. Аз съм тъпак! Това ми се цимва. Денис да пред... Не викаш, отиваш да ядеш. Добре, аз отивам да... Тогава ще играя няколко солта. Окей. Уф, нещо му боли тук ръката. Няма накъде, няма повече. Искате ли да пуснем някаква песен, бе, чат? Искате ли да пуснем някаква песен? Тук да се въртят, да не е скучно. Когато мълчим. Няма накъде. Няма накъде. Няма повече. Казвайте. Ко... Ама какво да пускам? Ми кажете. Окей. Че. Тогава за малко ще е на стрима, обаче па ще го пусна, защото трябва да направим нещо.